Обща информация за Website BG. Website BG предлага цялостно решение за изграждане и поддържане на фирмен уебсайт. Как се работи с системата? Влезте в служебната част на Website BG с потребителското си име и парола. Ще се зареди страницата потребителска информация. Ако влизате за първи път в системата, отворете създаване на сайт. Преминете през посочените стъпки: избор на име, поддомейн и външен вид. След това преминете към модула редактиране на сайт. Направете основните настройки, като изберете дизайн. Там се променят фон на страницата, фон на съдържание, цвят на текста, разположение на бутоните за навигация, цвят на бутоните, добавя се лого и се определя цвета на блоковите елементи. Запазете промените. Отново изберете редактиране на сайт и после страници. От тук се управляват видовете страници. Всички необходими снимки и файлове, които ще използвате при създаването и редактирането на сайта, въведете през файловия менеджер. Ще стигнете до него през линка файлове. Изберете езиковите версии, които ще ползвате, и определете коя ще е основната в страницата езикови версии. Опциите за покупка на домейн и създаване на имейл адреси са достъпни само за платените потребители на системата. В следващия основен модул плащания въведете данните за фактуриране, изберете вида на плащане, ценовия план, срока на услугата и допълнителните елементи към нея. След въвеждане на данните ще получите проформа фактура, по която трябва да се плати за стартиране на услугата. В третия основен модул маркетинг се генерира статистика за сайта. От тук се проверяват запитванията, пристигнали през контактната форма. За фирмите, които участват в план бизнес и премиум, е достъпна опцията за имейл маркетинг. Инструкциите с указания за ползване на системата се намират в модула помощ. Въпроси към администраторите задавайте, като натиснете линка "Задайте въпрос", който се намира горе вляво, точно под логото на Website BG. За всякакви въпроси, свързани с системата, се обадете на телефон 02 985 45 35.